Позволете ми да спра вашето внимание на приложенията, които ние ще направим между първо и второ четене, свързани с бюджета на Националната здравноосигурителна каса. Централното ни оперативно бюро, заедно с парламентарната група, стигнаха отново до извода, че зад скучния термин, счетоводен термин, балансирано бюджетно салдо, стоят много сериозни проблеми на дисбалансираната ни здравна система. Ето защо нашите усилия ще бъдат насочени към предложения, които ще целят корекция на част от дисбалансите. На първо място, ние смятаме, че здравноосигурителната каса трябва да защитава правата на здравноосигурените български граждани. Има спор относно това колко са те. В този спор ние влязохме в така открито пререкание с здравния министър, който си каза, че не знае колко са те. Имам писмен отговор на мое запитване колко са те, и Симеон Дянков отговаря, че към края на септември те са 1 милион 950 хиляди 185 души. Здравният министър твърди, че те са около 1 милион. Разчетите на здравната каса са върху 1 милион и 100 хиляди неосигурени. Ето защо ние настояваме трансфера от 100 милиона, който е предвиден от парите за здравни осигуровки, да останат в здравната каса и да бъдат харчени за здравето на българите, които са се осигурявали специално и само за това. В този смисъл предлагаме с по 10 милиона да се увеличат средствата за болните на хемодиализа, с 10 милиона да се увеличат средствата за онколечение, както и за дентална помощ, за упойките на социално слабите хора, настанени в домове, и за децата в домовете. Това, което искаше Зъболекарския съюз. Ние предлагаме да отпаднат няколко члена, които са противозаконни и са отменени с решение на Административния съд. Това е текстът, който ограничава лечението на болните с редки заболявания, както е един член, с който пък се ограничава пазарната конкуренция и пазарната среда в страната, с ограничението касата да не сключва договори през следващата година с нови лечебни заведения. Знам, че дебата какво трябва да плаща касата и държавата е много сериозен и той се води от дълго. Обаче, една информация, която получихме преди малко, потвърди, че поради техническа грешка в бюджета на Министерство на здравеопазването от 10 милиона, средствата за ваксини и имунизации там са сгрешени и са увеличени. Ето защо ние ще предложим с моите колеги между първо и второ четене, в такъв случай, част от тези средства да се дадат за нов вид имунизация в имунизационния календар за профилактика на рак на маточната шийка. Наясно сме, че 22 страни в Европа вече го правят. България остана дори след страни като Македония. Това може да се организира и от средата на годината да стартира, като обхване момичетата от 12 години. Опитът във всички страни показва, че няма да бъдат обхванати още първата година всички, но 30% получават въпросната имунизация. Тези пари ще бъдат в размер от 2,5 милиона до 3 милиона. И това с моите колеги ще го оформим и това ще бъде последното ни предложение в бюджета на здравната каса. Добър ден от мен. Две думи само за бюджета. Моите колеги бяха много изчерпателни. Нашите предложения не могат да поправят един фундаментално сгрешен бюджет. Ние се опитваме да поправим част от политиките в този бюджет, които отговарят на профила на Движението за права и свободи, които защитават по-голяма част от избирателите, и нашите, и тези, които са социално слаби, без да засягаме така малкото опити за антикризисни мерки в този бюджет. Но дебатите по този бюджет, социалният протест, който започва и така се развива във връзка с този бюджет, протестите на бизнеса и на синдикалните организации показват, че ГЕРБ, оставайки в изолация по основния закон бюджета, защото ГЕРБ е в изолация по този закон, всички парламентарно представени партии, парламентарни групи са против този закон за бюджета, против този бюджет, и ГЕРБ само с така наречените независими го прие. Независими. Да. Показват, че политиката
която води ГЕРБ в изолация, го поставя все повече в изолация и в тази сериозна криза и процесите, които се развиват и в Европа, и в страната, политическа партия ГЕРБ, правителството на Бойко Борисов, не може да се справи с кризата. Не може да генерира съгласие по основните реформи, по основните болезнени мерки, които трябва да се предприемат срещу кризата. И това все повече се задълбочава нашата политическа оценка във връзка с този бюджет. И една така парламентарна тема, да ви съобщя, че нашето искане за създаване на анкетна комисия за установяване на нарушенията по време на тези избори ще бъде точка четвърта, мисля, от дневния ред. А ние ще поискаме и ще защитим това наше искане за създаване на такава комисия, вероятно на паритетен принцип. Надяваме се този път мнозинството да разбере значимостта на проблема, защото бяха нарушени фундаментални конституционни права и с забранителните списъци, и с неуредиците и лошата организация по време на изборите, и с всички уродливи практики, които на тези избори взеха своя връх. Нашето желание е тази комисия да направи достатъчно ясен и достатъчно компетентен и безпристрастен анализ, за да се започне промяна на изборното законодателство, най-малкото. Но ние няма да спрем до тук, ще пренесем битката и в съответните структури на Европейския съюз. Благодаря ви. Колеги, имате въпроси, това са основните теми, по които се проведе днешното заседание. Ако имате някакви въпроси, сме готови да отговорим. Без да призвате да трябвате за подкрепа социалните проекти, във връзка с възрастта за пенсиониране, нека се подкрепа ли тези проекти и ще ли се възможно? Естествено, че подкрепяме протеста както на железничарите, така и на синдикатите, ако се стигне до този протест, защото ние сме убедени, че социалният диалог, който беше най-голямото достоинство на този кабинет до сега по отношение на индустриалните отношения, на практика е взривен. Синдикатите напуснаха Националния съвет за тристранно сътрудничество, обявиха национална стачка и ние нямаме никакви притеснения, нямаме никакви основания да не подкрепяме техния справедлив протест. Смятате ли да поставите тази кандидатна реформа да съзирате в социалния съд? Вижте, самият факт, че това предложение, което е един въпрос от висока степен на обществена значимост, се предлага по един полукриминален начин между първо и второ четене, и то в преходните и заключителни разпоредби на закона за бюджета на държавното обществено осигуряване, означава, че управляващи са неуверени, страхливи от предложението на непопулярни мерки и се опитват по този недостоен според нас начин да прокарат това предложение. Имайки предвид факта, че по Конституция законите в България се приемат на две четения, ако се стигне до приемането на това предложение и на този текст, ние ще обсъдим въпроса дали трябва да сезираме Конституционния съд или не. Ние знаем, че има практика на Конституционния съд, която дава право на Народното събрание, съгласно своя правилник, да се произнесе по отделните казуси, но тук става въпрос не за такъв тип обществени отношения, а за обществени отношения, както казах преди малко, от по-виш порядък, така че според нас има проблеми с конституционно съобразността на предложения текст за повишаване на възрастта от 1 януаря 2012 година. Всъщност, ако ми позволите на вашия въпрос да добавя нещо, това е доказателство за нашата обща оценка, че ГЕРБ изпада в изолация и няма реален комплексен план за реформи. Всички знаем, че има нужда от реформа на пенсионната система, реформа в здравеопазването, но тези реформи не могат да бъдат провеждани от една партия. Те трябва да бъдат съгласувани, да имат цялостен вид, да бъдат съгласувани, да имат широка подкрепа. Как ще правиш пенсионна реформа без синдикатите? Как ще правиш здравна реформа без съгласието пак на синдикатите и на всички организации и така нататък? Тоест ние говорим непрекъснато за това. Дори когато някъде има нужда от
от определена мярка, тя е поднесена по начин, по който е неприемлив за обществото. И затова среща съпротива. ГЕРБ или ще търси съгласие за правене на реформи сред цялото общество, или ще изпада във все по-голяма изолация и, за съжаление, цената ще я плаща България. Благодаря ви, колеги. Закривам разговора.